Единственият български научно-изследователски кораб Академик ще бъде ремонтиран. Отпуснати от правителството 1 милион и 100 хиляди лева ще позволят плавателният съд да остане на вода. През октомври тази година директорът на Института по океанология сигнализира, че е възможно Академик да преустанови експедиции поради липса на средства за ремонт. Тогава учените поискаха държавна помощ и за да не спрат международните проекти, в които съдът участва. Сега на борда на изследователския кораб посрещат новината за необходимото финансиране с облекчение. С радост приехме новината, че са последни пари за кораба, защото доста така дейности се извършват и са в полза не само за нас, но и на обществото, въобще като цяло. Плавателният съд Академик е единственият български научно-изследователски кораб, който все още е в експлоатация. Той е построен през 1979 година, а през 1988 година е преоборудван за научни изследвания и остава единствения подобен кораб, с който страната ни разполага.